пророчества върху картини, философски размисли върху живота, пресъздадени с четка моменти от историята. Това е творчеството на свещеника Костадин Калайджиев от Банско. В импровизирана изложба в своя дом отец Костадин подреди пред камерата на БТА платна, в които личи възхищение пред красотата, смелостта, природата. Разказа, че в различни времена се впечатлява от различни неща. Обича да рисува места, до които се е докоснал, а по думите му, България е уникално кътче, което на малко земя е събрала толкова много красота. Не по-малко го вълнува и историята, особено свързаната с родния му край и Пирин планина. В картина е пресъздала и една от легендите, свързани с връх Тодорка, според която носи името на смела девойка, участвала в отбраната на крепостта Ситанкале. Тя остава последна да брани крепостта, след като преодолява защитата, тя бяга към връх Тодорк. Там я настигат, вече като няма къде да отиде, легендата, че се хвърля в пропаста долу, там са Тодор, езерата Тодор Миоч и така нататък. Аз съм пресъздал този момент, само че не, че тя се самоубива, че са я настигнали и са я простреляли. Историята тя не можем да я заснем така, нали, тези хора, които са живели тогава, но си представяме какво е било горе-долу. Все пак историята, за да се рисува, трябва да има добро наблюдение и да има някои познания по история. Не можеш да рисуваш нещо, което не е било. Художникът свещеник показва в картините си и философията, която е завещана от светци, провидяли бъдещето дори и далеч от суетата на своето съвремие, каквато е творбата, наречена пророчество. Има едно пророчество от свети Нил, Светогорец, който казва, че водата ще изчезне на света, дори в големите басейни, дори в моретите, в океаните. Ще нарисуваме тук един град, при морето, нали? Ето града. И тук сякаш тая завеса на миналото се вдига и се показва бъдещето. Какво ще бъде? Нали, това са сухите кейове, напуканата земя, нали, морското дъно. Тук са корабите, тук корабите. Ножа, който като един вид време разделно, нали, който разделя времето, който разкъсва, нали, самото пространство, но и времето. Защо това яйце е в клетка? Защото още преди да се роди е несвободно. Разбираш? Липса свобода. Ето, имаше един така надпис, му бях направил, нали? Защо са ми крила? След като не мога да летя, затворен съм, нали, в затворе. Защо са му крила, да му никна крила? Филинцето винаги е с крила. Но те се оказват излични, защото не може да лети, биха му попречили. Но вика, какво да пълзи като червен, но да изпълзи като червен, пак ли е свобода? Нали? Не може да се влачим и като червен. Само за птиците ли е тази препратка или за хората? По-скоро за хората.